продължава ремонта на сградата на читалището в село Завой. До момента културният храм се помещаваше в първият етаж на сградата. Благодаря на господин Георгиев за това, че закупи втория етаж от сградата. То се продаваше и ние го помолихме да я купи, за да остане общинска сградата. После отремонтира покрива, а сега направи цялостен ремонт на сградата. Трите стаи ще бъдат използвани и от общността на населеното място. Някои сядат да четат, някои сядат да пишат. Малко е мястото. Даже и горе да се качат, да си прочитат книжки. Има хубави деца, които искат. Ама трябва да знаеш, това беше да се запознаят. Идея, тук предучилищната. Ама това беше... Там не им стигат помещения. Те също ще се го ползват училище. Имат извън такива дейности, извън класни дейности по интереси, занимания, които също ще се провеждат тук. Има други младежки събирания, където няколко човека се събират, също няма къде да се събират. Галя е винаги отворена. Единственото място, клуба на пенсионера. Община Тунджа ремонтира основно и читалищата в Търнава и Челник.